Един голям джолани, тя го наряза. От тези джолани. От тези джолани. Тя го наряза. Тя ще го взем. Ема ще го изде. Ема. Един палец как ги правят. Бързо палец, много палеца 5 секунди. Да, само че така както ни го даде, там пак няма да стане. Кажи да не салфетки. Напкин? Така няма да го идем. Да го раздели на... More back. The maize are better than problem. Can we have more? More? Yeah. Да, слушай. Слушай. Много хубави хапки. Свински.